Ето какво често правим като родители. Организираме деня си изцяло около програмата на децата. Извънкласни уроци, забавление, пълним всяка минута. И когато вече изнемогваме, за да си поемем въздух, просто им тикаме по един екран в ръцете. Спомням си как когато дъщеря ми беше в първи клас и бях записала на 5 извънкласни дейности. Модерни танци, балет, рисуване, английски, актьорско майсторство. Защо? Искаше ми се да им дам нещо, което аз самата не бях получила като дете. Но е ясно, че така не се получава. И е ясно, че когато уплътняваме времето им по този начин, всъщност ги лишаваме от две много важни неща. Първото е качествено време заедно. Защото в цялото това препускане между всички ангажименти всъщност не остава време за истинско свързване, нещо, за което те копнеят. И второто е шанса сами да избират за себе си какво да правят с времето си. Скуката всъщност ражда творчество, инициативност, самостоятелност. Безценна е. И разбира се, това означава за нас като родители да се научим да толерираме емоциите им. Цялото хленчене, недоволство, прилипчивост. Да устояваме на инстинкта си, да ги спасяваме всеки един момент, когато изпитва дискомфорт.